Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Започвам с една тема, която повдига Иван Пенчиков. Тя е свързана с представянето на отбора на Макларен и с напредъка, който те с сигурност демонстрираха през последния сезон, наваксвайки 2,5 секунди изоставане спрямо миналогодишната кола. Темата по-скоро е свързана с представянето на двамата пилоти. Карлос Сайнц с отлично участие тази година във Формула 1, но с по-предно класиране от Ландо Норис. И въпросът е дали е тази разлика в дистанцията в подреждането между двамата е плод на късмет, липса на опит и по какъв начин изобщо може да се смята, че бихме могли да разделим представянето на двамата. Със сигурност има огромно значение опита във Формула 1. В крайна сметка Сайнц е вече един сравнително доста добре обучил се в самите състезания пилот във Формула 1, работил с няколко различни отбора и според мен таланта му някак буквално се разкрива пред нас с колата, която Макларен има тази година, много по-добра от миналогодишната. Той успява в най-малка степен да намери по-добрия ритъм, най-вече в състезанията. Мисля, че и двамата са спънати от доста проблеми, от техническо естество, от някои неприятни ситуации в хода на самите състезания. Просто Сайнц се представя по-стабилно, най-вече заради този опит, но таланта и на Норис е на лице. Двамата се разбират чудесно, което също е много важен фактор в доброто представяне на отбора през тази година, но връщайки се пак към цялостното представяне на Макларен, трябва да отбележим няколко важни факта. Те са свързани с това, че подобрението в автомобила, което успяха да постигнат Пат Фрай и Андреа Стела през миналата година, очевидно, че успяха да избегнат най-големия конструктивен дефект на автомобила от миналата година, именно недоброто разстояние между предната ос и кутиите за радиаторите, вече не се притесняват от завихрянето на потоците въздух зад предните гуми, обтича се автомобила доста по-добре и се представя много силно в една най-малка част от типовете завой. В същото време колата е една от най-добрите, може би след Мерседес втория като качество автомобил по отношение на загряването на гумите, нещо, което също много им помагаше. И всички тези позитиви с добрата работа на пилоти, които също са в една възходяща линия на своето представяне, доведоха до постигането на четвърто място, най-добри от останалите в настоящия сезон за Макларен. Много съм любопитен как цялата тази енергия, която сега натрупаха положително, ще бъде използвана вече и в бъдеще, защото в крайна сметка Андреа Зайдел пое ръководството на отбора през това лято, т.е. тепърва ще видим резултата от неговия труд като организация, като връзки в отделните звена, тепърва ще видим промените в конструкциите на отделните елементи, които прави Джеймс Ки, защото той казва, че със сигурност автомобила през 2020 година още ще бъде различен и дали всичко ще се получи така, както в момента се планира, предстои да видим, защото ако реално забележим за пореден път един напредък, то би трябвало вече Макларен, ако в момента приемем се на половин секунда, 70 от секундата, ако тази дистанция бъде съвсем минимизирана до топ-3, независимо кой от трите отбора в конкретно състезание ще бъде в дъното на тази голяма битка между водещите отбори, дали Макларен ще успее да го победи, да се качат на подиума пилоти на отбора и дали тази възходяща линия, която има в момента, ще продължи. Интересно е, че Ландо даваше наистина някои по-добри резултати на конкретни писти. Свързано е с стила на каране на един или друг пилот, представянето на даден тип трасе, което му пасва повече, което по-лесно успява да хване като ритъм. Ландо не познаваше някой от пистите тази година, което още е един минус за него в представянето, но пак се връщам на това. Според мен той изгражда една прекрасна връзка между себе си и отбора и през следващата година ще бъде още по-силен и самия Норис, и Сайнц, и цели отбор на Макларен. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.